Ами, не съм искала да обиждам никой или нещо такова, обаче е супер тъпо. Те, нали, споделяш си въпроса, споделяш си проблема ам, пред абсолютно голяма аудитория в интернет пространството и те ти казват ми, а, ти си прецени това. Примерно, как да заговоря на момче, което харесваме еди колко си време, ами пиши му или не знам си какво си, интересувайте от приятелите си или нещо такова. Еми супер е тъпо, мога да ви кажа това, което казах. Или пък на повечето такива големи съветници в АСК има въпроси от сорта на аз съм еди си колко сантиметра висока, еди си колко килограма, това нормално ли е? И ми става се прецени дали е нормално или не, защото е супер някакво, да я знам. Абе, това не са кой знае колко големи проблеми. Ам, да, не е нужно да се ги споделяте в паска или те да дават съвети в паска, защото като им се дава, като искат да дават съвети, би да стават психиатри. Има лесно.